И така, твой ден продължава, уважаеми зрители, с Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа и главният редактор на медия Пулс, Стояна Георгиева. Здравейте, здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Как сте, първо да ви попитам, в бойна готовност за кампания, избори, още юридически саги покрай регистрацията на партиите или нещо друго очаквате? То няма, някакси няма значение преди ние това. Как сме. А, за нас има. Трябва да сте добре, за да има с кого да си говорим в ефир и да анализираме политическия терен. Да речем сме, да речем, че всичко, сега, всичко е наред. Нормално. Да, контролираме нещата. Новинарския поток. Да, цялата тази сага около регистрацията на формациите в Централната избирателна комисия, началото ли е или е развръзката на предизборния штурм на политическите субекти в България? Аз лично, като питате, съм леко объркан, защото ми се струва, че в момента живеем в царството на формалните процедури, които триумфират на здравия разум. Имам предвид, в неделя се връщах от Гърция вечерта, пуснах радиото да чуя какво става и чух, че едното ДПС е внесло молба да се отмени жалбата на същото два ДПС в ВАС срещу решение на ЦИК да няма в коалицията ДПС. И тук вдигнах ръце и се предадох. Да, има междувременно стана ясно, че БСП кандидатства за регистрация. В същото време вас отменят, едното БСП кандидатства за регистрация, но в същото време му отменят легитимността в съда. Това е пълно объркване. Аз се спомням, нали, много времена, сравнително отдавна съм в журналистиката, времето, когато СДС-тата бяха с тирета, без тирета и се биеха, времето, когато на царската партия я допуснаха до избори и тя се яви с една партия на жените, мисля. Но такова чудо сякаш не е било. Има ли припокриване на вижданията за чудесата в страната ни или по-скоро е нещо очаквано и за вас предвидимо? То стана предвидимо след събитията в предходните месеци. Някакси стана предвидимо, че по този начин ще се разрешават конфликтите. И всъщност сега топката е в полето на Върховния административен съд. Има обосновани предположения, че Делян Пеевски може да контролира този съд през неговия председател, господин Чолаков. Даже с това нещо така не намекна, ми направо майче и си го каза Илхан Кючук. Така че нещата стигнаха до тук. Аз съм убедена, че дори самите членове и симпатизанти на партиите, които са замесени в тези спорове, не могат да проследят цялата нишка и събитийна, и логическа, и процесуална. Журналистите до някъде го правят. За обществото това какво означава е съвсем отделен въпрос. Ето това, между другото, да, се питам от няколко седмици вече те остават насам. Всъщност хората изобщо вълнува ли ги това? Как се отразява на тяхната нагласа? Вероятно, като се има предвид, че това са някакви седми поредни избори, да. Някак си това като че ли раздвижи нещата и има пък има някаква интрига. Нали, всеки ден по новините, сега, нали, това стана онова, тази динамика. Но иначе Мисля, че действително това цялото нещо е един продукт на счупената държава и по-скоро е феноменология на тази счупена държава. Тези избори, ако продължа думите на госпожа Георгиева, могат ли да възвърнат и да пресъздадат държавата от счупена да се управи и да тръгнем в някаква по-оздравителна посока? Аз съм съгласен, че е счупена държавата. След парализата на властта, която бяхме свидетели, че тя продължава, парализата на управлението, сега стигнахме до следващия етап, следващото ниво. Ерозията на такива фундаментални партии за българския преход. И ако погледнем от към добрата страна, може пък да е за добро. В смисъл, политолога Димитър Ганев твърди, го цитирам него, че
тая криза ще доведе до някаква неизбежно, до някаква промяна, дали за добро или за зло, не е ясно, промяна или на партийната система, или на политическия модел. И да наде за добро тая промяна. Миналата седмица доцент Георги Лозанов беше тук при мен. Не миналата седмица, на 9 септември. Прощавайте, на мен вече ми се слива дните вчера. Буквално вчера. Доцент Лозанов, запомних обаче това, което каза той. Много ми хареса определението. Проклятието на демокрацията ще падне. Идва този момент. Вярвате ли в това и по-скоро оптимисти ли сте? Сега дали ще са тези избори, едва ли си мисля аз? Но че вървим в такава посока. Ето сега започваме да артикулираме и да говорим за легитимност на процедура по избор на нов обвинител номер 1, на нов главен прокурор. Затова може ни това ВСС с тези членове си стекал мандат от 2 години да го правят. Днес, между другото, посочихме и че всъщност, ако има политическа воля, може да бъде стопирана процедурата. 48 подписа народни представители, вместо да правим изявления за това какво е легитимно и нелегитимно и как да се избере нов съвет, да се изпращат призиви и така нататък. Ето, съберете се 48 човека, подпишете се, входирайте смислено зададен въпрос, защото може да се отхвърли. Същото може да направи президента. Артикулирайки всички тези проблеми, възможно ли е наистина да стигнем в крайна сметка до падането на това проклятие на демокрацията? Това ще е един по-дълъг процес и болезнен. И се опасявам, че вече мутациите на, как да кажа, на злото, нека да се изразя по този метафоричен начин, те са толкова много. Това са едни метастази, плъзнали навсякъде. Най-вероятно разочарованието, отвращението на хората от това, че не намират незабавен отговор на решаване на проблемите в парламента, някакси вместо да ги кара да мислят и да разчитат на здравия си разум, някакси ги кара в още по-популистки посоки, да избират величие, да избират възраждане и така нататък. И за мен това е опасението. А от друга страна виждаме, че ние нямаме здрави устои на институциите, които да бъдат устои на демокрацията. Ето, вече те маските до толкова падат, че всички неща, които до вчера, да речем, са били такива, които са ги твърдели медии, разследвания, граждански активисти, опозиционери или каквото и да е, сега вече нали, все по-открито се говори кой какво контролира. В смисъл, че институциите не работят в интерес на обществото и на политическата, и на демокрацията, и на държавата, а на един определен човек, да речем, или на няколко. Господин Велев? Аз не знам, доцент Лозанов, какво точно има предвид по проклятието. Сега ние тръгнахме отдалеч в контекста на 9 септември, в исторически аспект, с ретроспекция и така нататък, и стигнахме до тези 30 години демокрация. И момента, в който се намираме сега, тук и сега. Може би трябва да говорим за проклятието на разделението и противопоставянето. Защото ние, за да имаме някакъв хоризонт да вървим напред, би трябвало вече по това време основните партии да водят някакви преговори за основните неща, по които трябва да се договорят за следващите 1, 2, 4, 10 години. Могат поне, али, на прима виста, три неща да кажа. Как да няма воден режим на половин България, как да се оправим образованието, как икономиката ни да не расте назаем. Ще не свърши ли работа обаче това? Сега да си кажем честно, в крайна сметка имаше управленска програма. Снимахме ги всички ние, журналистите, в бюфета на Народното събрание в старата сграда, как са седнали и са се умешали, съжалявам за думата, която използвам, на масички, ГЕРБ, управленска програма, написана, разписана, да, не коалиционно управление, но програма. Тоест, политиките са били набелязани. Това обаче не свърши работа. Или поне до край. Не свърши, защото има някакви лични битки. Ние в момента всичко, което виждаме, са мажоритарни битки. Едното ДПС срещу другото ДПС, едното БСП срещу другото БСП, възраждане срещу всички и така нататък.
докато тия лични битки продължават и няма някакво желание за обща визия, на къде вървим? Сега, от една страна това е хубаво, защото обществеността, всички ние хората, гласоподавателите, научаваме директно от устите на политиците и на различните кръгове, за които сме чували журналисти, колеги, разследвали и така нататък. Визирам Антикорупционния фонд, например, с Мартин Божанов, така наречения нотариус по прякор, за онези чудовищни неща в съдебната система. ББР кредитите, ето Певски артикулира къде с 30 милиона. Доган от другата страна също със своите обвинения към Певски и така нататък. Това е добре. Оттам насетне обаче какво? След като ги научим тези неща, това дали няма да даде поле за изява и създаване на такива политически субекти, за които вие заговорихте, като величие, нещо друго ще се яви, ниската избирателна активност, дава поле за това? Затова казвам, че някакси политици и партии, които могат да представляват здравия разум. Аз така го наричам тази политиката, която е по-устойчивата и която няма да рушне страната в кой знае каква бездна или криза. Те трябва да направят някакво такова усилие. И това усилие обаче да се върви напред и да има някаква обща програма и общ път. Но за да не ставаме свидетели на някаква поредна злощастна сглобка, действително е важно какво ще се случи с Певски. Ако този човек остане плеймейкър, е ясно, че не може да има никакъв разговор и никакъв път напред. Просто защото е очевидно, че той има власт над лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. ГЕРБ е първа политическа сила. Да, те отново ще бъдат с много малко депутати и няма да могат да формират самостоятелно мнозинство. Отново ще има нужда от партньори, за да се направи коалиция. Но докато Бойко Борисов е начело и е толкова зависим от Певски, някакси няма как да стане. Не се получава. Другото неизвестно е какво става в другия край на политическия спектър. Корнелия Нинова, нейната политика през годините, вместо да следва и да върви по пътя на една наистина модерна социалистическа партия, каквото правят останалите в Европа, тя се лашна в едни територии, които са по-екстремистки, по-крайни, националистически. Смяташе, че така ще спечели нещо за себе си. В края на краищата тя просто възпита и даде електорат на други, на възраждане. Така че нещата според мен са доста критични и няма смисъл да очакваме, че ще стане някакво чудо така от само себе си. Но, аз очаквам тия избори да са много интересни, в лошия смисъл. Интересни, защото... Аз мисля, че са поредни. Да, те ще са поредни, но този път, според мен, един сценарий има много малко хора. Ще гласуват и ще вкарат парламента много политически субекти. Значи, ако в крайна сметка на изборите имаме две ДПС-та, не знам колко БСП-та, но и разни малки субекти, се окаже 9-10 партии в парламента. Понеже при ниска активност, знаете, не 100 хиляди, ами 80 хиляди вкарват партия, да речем. И тогава вече... Кой беше казал, че това е една голяма сватба? Извинявай, че това казвам. Да. Да. И тогава вече, нали, сформиране на управление ще е още по-трудно, но да видим. Борисов казва, ние сме се позиционирали добре. Който иска да се позиционира до нас? ППДБ казват, докато Борисов и ГЕРБ не се дистанцират от Пеевски, не го покажат. Даже дават пример, ето сега, ако има процедура по сваляне на имунитета на Делян Пеевски, ще видим с натискане на копчето, дали той ще се дистанцира от него или не. Това беше сюжетната линия от парламента в края на миналата седмица. Тук вече съм сигурна, че беше миналата седмица. Ето за това говорихме. Да видим. Другото е евентуално да се внесат съвместно подписи, Висшия съдебен съвет, прокурорите в него, да спрат процедурата за избор на главен прокурор.
наистина не може този виж да даде съвет, който първо, че е с изтекъл мандат, второ, че е дискредитиран. Изключително дискредитиран. Това са хората, които избраха Гешев, прегласуваха, после пак с политическо решение го свалиха. Някак си, айде, ако обичат да не имаше и две искания за предсрочно прекратяване мандата на Гешев, внесено от правосъдни министри, един служебен. Така че може, според мен, може да има някакви малки стъпки, които да са към изграждане на мост и на доверие, защото това доверие е силно, силно разрушено. И наистина, без преувеличение, аз не знам в момента да има която и да е политическа сила, някой да е доволен от ситуацията, нито първата, нито втората, нито третата. Смисъл, всички са в някаква невероятна фрустрация и противоречия. А в същото време искам да обърна внимание на някакви събития, които като че ли върват паралелния ни сюжети и никой не се заглежда и не пита какво става. Изгубването на сензитивността покрай фокусирането върху видимите неща. Служебното правителство решава да се занимава с тия буферни паркинги, за които доскоро така всички си мълчаха и казваха, ами да, буферни паркинги. И това, че така предполагаеми мутренски интереси там са се настанили с съдействието на държавата, разбира се. И сега изведнъж се съобщава как ще ли да ходят там ДАНС, НАП да ги проверяват. Че ме, извинявайте, на която и граница никой не може да отиде да свърши каквото и да е, ако иска да продава лимонада, ако ДАНС не са го проверили. А какво остава да се занимава с такова нещо, нали, с паркинги и да пропуска камиони на пункта? И следващото нещо е, не е ли работата на НАП всъщност през цялото време да контролира и да следи всички субекти? Защо сега изведнъж трябва някой... Какво искат да ни кажат с това нещо? И пък междувременно на единия паркинг шефа му оттеглен, разбираме, че е бил там някакъв по линия на ДПС. Те са инсталирани навсякъде. Аз друг интересен факт да кажа. Те големи битки бяха кой ще е вътрешен министър, на кого ще е човек, защото от него зависи от вота. Сега се оказа изведнъж, че изборите зависят от ЦИК. Тая ЦИК е избрана през 2021 година. Днес говорихме по тази тема, да, извинявай. И отразява съотношението на силите, на партийните сили към 2021 година. От тогава имахме колко? 3-4-5 избори, дете знам. Вече колко станаха? Изгубихме им бройките, да. Между другото, за ЦИК си говорихме днес с адвокат Славов и с Светелина Пенева, и даже той ми остави тук едно съдебно решение. Поискали се от една неправителствена организация, част от която е адвокат Славов, да се предоставят броя на хората, които не са могли да гласуват, тъй като машината им вади празна разписка, бяла хартия. И са ги отпратили. Чак по-късно ЦИК казва, може да гласуват тези хора втори път. ЦИК отказва обаче да даде броя на тези хора, чието права на практика са нарушени. Сега са да ги принуждава да го направят. Но доколкото разбрах аз, и хартията вече е поръчена за тези избори, т.е. възможно е да възникнат същите проблеми. Но като че ли тази тема остава в периферията, докато се занимаваме с политическите регистрации. Което не е добре. Да, така е. И това също. Аз ви благодаря, че бяхте тук. Следим в развитие абсолютно всички конкретни казуси, които успяхме да споменем в този разговор. И наистина ще бъде много интересно да видим 27 октомври дали ще е поредната дата, изборен ден, или след нея ще има някакво стабилно мнозинство, или поне мнозинство, доколко ще е стабилно, и това ще видим. Благодаря ви. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред. Останете с нас до 12.